Здравейте, аз съм Мариана Векилска. Започва България в 60 минути. Ето какво ще видите в предаването на 27 октомври, вторник. Лични лекари от малки населени места не искат да работят в COVID-отделенията. Как полицията и общината в Пловдив ще се справят с многото нарушители на пътя? Днес е храмовият празник на скалния манастир Свети Димитър Бесарабовски. Да видим и картата на България. Докъде стигаме днес? Заедно с нашите кореспонденти и репортери по места. Благоевградско, Русе, Пловдив, Варна. Оттам сме на живо днес. Предават Ирина Николова, Андрей Кючуков, Даниела Цекове, а по-късно и Ники Решинов и Роман Сушков. Здравейте на вас, които се виждате в момента. Започваме. Здравей. Здравейте. Област Благоевград продължава да е с червената зона по брой новозаразени с COVID-19. 130 за последното денонощие. Отново най-много са случаите в самия град, 56. С повече подробности за ситуацията включваме Ирина Николова. Ирина, тук ли е? Имаме ли връзка? Да. Здравей, Ирина. Къде се намираш? Здравейте! Наистина, тук и Благоевград отново са най-много заболелите от COVID-19. Преди минути започна заседанието на Общинският кризисен щаб. Дали ще бъдат взети допълнителни мерки за борба с пандемията, ще разберем малко по-късно, когато приключи заседанието. Най-тежко е състоянието на болниците в Гоце Делчев и Сандански, където предстои да бъдат разкрити допълнителни легла. Местният бизнес и община Сандански ще набележат мерки, така че пандемията да не се отрази пагубно на туризма, на който разчитат най-много в курортния град. Иначе лекари от региона настояват за национална програма за привличане на доброволци и на медици от различни краища на страната, в които има по-малко заболели, които да идват да помагат в червените зони, каквато е и Благоевградска област. Според личните лекари обаче, те нямат възможност, лични лекари обаче пък твърдят, че нямат възможност да помагат в COVID-отделенията, каквато беше идеята на областния кризисен щаб и каквото намерение обявиха оттам в края на миналата седмица. Според GP-тата това няма как да се случи, защото на практика останалите пациенти ще останат без медицинска помощ. Повече за техните притеснения вижте в репортажа, който подготвихме с оператора Димитър Балчиев. Доктор Виктория Каракостова е общопрактикуващ лекар в Кочериново и се грижи за около 2500 души в различни възрастови групи. Твърди, че няма как личните лекари да влизат в COVID-отделенията и да помагат, тъй като могат да пренесат заразата на здравите си пациенти. Ние просто нямаме начин да се вмъкнем в системата на болничното здравеопазване. Пациентите не могат да бъдат преглеждани, не могат да бъдат насочени към специалисти. Практиката автоматично би трябвало да се поема от заместващия колега, който пък се излага на двойна експоненция в своята практика и в практиката на колегата, който замества. Така че в това отношение ще пострадат и пациенти, и колегите. Общопрактикуващи лекари от района на Благоевград казват, че голяма част от тях са над 50 години, което ги поставя в рискова група. Те са много дефицитни. Общопрактикуващи лекари в България има много малко. В много общини има вакантни практики и те не се заемат от новозавършилите колеги, защото тази работа не ги устройва. Лични лекари са категорични, че в помощ на болниците могат да бъдат специалистите, които в момента работят в частни кабинети, но за да се случи това, трябва да бъдат стимулирани финансово. Визирам специалисти по белодробни заболявания, ендокринолози, нефролози, в смисъл в раздела на вътрешните болести, които са по-млади и имат желание, които работят само на кабинет. Доктор Виктория Каракостова твърди, че личните лекари няма как да посещават в домовете пациентите си с грипоподобни симптоми и да взимат проби за тестове. Аз трябва в кабинета си да се преоблека, да се кача в моята кола, да отида да взема пробата в дома на пациента. Там не мога да се преоблека, трябва да влеза в колата с облеклото, с което съм взела пробата. Прибирам се в кабинета, събличам се, не може да се направи веднага дезинфекция. Нашите кабинети не са оборудвани със съответните средства за тези неща и смятам, че това абсолютно не е възможно.
Притеснението на личните лекари от района на Благоевград е и нормативната уредба, според която те нямат право да работят извън практиките си. Според тях би било добре специализантите да попълнят местата на лекарите в различните отделения, които пък при необходимост ще бъдат пренасочени към COVID-отделенията. Една от мерките, които в момента обсъжда Общинския кризисен щаб в Благоевград, е въвеждането на вечерен час. Знаете, такъв вече в момента действа и е въведен от края на миналата седмица в общините Гоце Делчев и Сатовча. Какво още ще се набележи, ще информираме в емисиите новини. Благодаря ти, Ирина. Ирина Николова се включва директно в Благоевград, област, която попада в така наречената червена зона. Всъщност сега да погледнем към картата, на която са изобразени зоните с най-интензивно разпространение на COVID-19. Към червената зона принадлежи вече и Русе. Там, където на 100 000 души се падат над 120 заразени, определяме като червена зона с най-интензивно разпространение на вируса. И се взимат съответните мерки. В Русе утре затварят всички нощни заведения – барове, дискотеки и клубове. Забраняват се и масовите мероприятия на открито и закрито. Препоръчва се семейните събития, като сватби и кръщенета на закрито, да се ограничат до 30 гости. Включваме на живо от Русе Андрей Кючуков. Андрей, здравей! Здравейте от Русе! Заради рязкото покачване на броя на заразените с COVID-19, само за около 2 седмици, Русе премина от така наречената жълта зона през оранжевата до червената. Само за последното денонощие заразените с COVID-19 са 90. Един от тях дори е починал, 82-годишен мъж с множество придружаващи заболявания. По разпореждане на регионалната здравна инспекция са преустановени плановите операции и плановия прием във всички лечебни заведения в региона. Само за последната седмица отделни случаи на деца, учители и служители с COVID-19 имаше вече в 9 учебни заведения и детски заведения, както и в 2 социални институции в областта. Съгласно заповед на образователния министър, училищата ще имат възможност да предлагат преминаването на онлайн обучение след съгласуване с съответните педагогически и обществени съвети към тях. Русенският университет междувременно вече премина на изцяло онлайн дистанционно обучение, което към момента със заповед на ректора е до 8 ноември. Препоръчва се и работодателите, които имат възможност също да преминат на дистанционна работа. Ако не, те също трябва пък да осигурят задължителната дезинфекция поне 4 пъти дневно на работните помещения, както и съответните предпазни маски на своите служители. Как обаче всичко това се отразява на движението на хората в рамките на Русе и на таксиметровия превоз, един също важен бранш, ще научим от нашия събеседник Константин Дилгеров. Господин Дилгеров, първо, какви мерки вземате вие от началото на пандемията? Ами от началото на пандемията, след като привозим клиента, спираме за момент и дезинфекцираме най-вече седалките и дръжките, които използват клиентите, нали? И продължаваме с другите. А как може да оцените потока на клиентите ви, т.е. хората по-малко или повече се движат с такси след началото на пандемията? Ами фрапиращо е намаляла работата и има клиенти, които споделят, че ползват таксита много рядко, нали, само в спешни случаи, когато се налага, нали, като мярка за да се предпазят от короната, от инфекцията. Тоест, въпреки че вие вземате съответните мерки, клиентите ви се притесняват, имат своите притеснения? Да, те самите казват, нали, че гледат колко си може по-малко да имат контакти с транспорта, с обществения транспорт и с таксита. От утре се очаква и да бъдат затворени нощните заведения. Как това ще се отрази на работата ви? Ами, по принцип, както беше първата март месец, нали, тогава се усети как, нали, по принцип в таксита си има хора, които работят денем, които работят нощем, шофьори. И тези, които нощем работят, казват, че няма никакво движение в града и се принуждават да почнат да работят през деня, за да могат да изкарат някой друг лев. И съответно става така, че които работят през деня са, получават двойно броя на таксита, които работят с ефир. Нали, и
Тогава пак заради самите много таксата, тези да работят нощем, дето почват да работят ден, се намаля пакетния работа. Тоест, двойно или дори няколко пъти по-малка работа като количество, отделно притеснение от хората да пътуват, отделно и стават повече коли, които пък по-малко хора трябва да обгрижат. За същата работа стават повече коли, двойно повече коли и заради това даже не напълно, ами малко повече от половината е намаляла работа. Благодаря ви. Ами, това е от тук, колеги. Както стана ясно, пандемията се отразява във всички браншове. Хората имат своите притеснения да пътуват дори с таксита. Съответно и след затварянето на нощните заведения ще намалее и пътникопотока и през това време. Към вас, колеги. Благодаря ти, Андрей. Андрей Кичуков, наживо от Русе. Последната информация относно разпространението на COVID-19. А както разбрахте, общината влиза вече в червената зона с интензивно разпространение на вируса, а пък от утре затварят и нощните заведения там. На този фон в пловдивското село Устина отчитат трайна тенденция на увеличаване броя на бебетата. Високата раждаемост се запазва и в условията на COVID-пандемията, да. А местните власти дори бяха принудени да започнат основен ремонт на детската градина, какъвто не е правен от построяването й преди 40 години. От 2018 насам в Устина се радват на невиждан бейби бум. Пикът е миналата година, когато в селото проплакват 30 бебета. Високата раждаемост се запазва и през 2020. В очакване на своите рожби са Цветелина и Гергана, които са забременели в първите дни на извънредното положение. Първо разбрах аз, че съм бременна и след един ден и сестра ми. Насякъде, където излезна, е пълно с детски колички, деца, майки, тичат, играят. Моя мъж не пие, но други съм чувала, че благодарение на виното в региона доста е помогнал за раждаемостта. По време на пандемията в цялата община Родопи са регистрирали 3000 нови жители. Затова и местните власти започват ударни ремонти на детските заведения. 166 000 лева са отделени за ремонт на покрива и за саниране на сградата в Устина. Тенденцията е за разширяване на детските градини, тъй като те се запълват и за разлика от някои населени места, в които се закриват детски градини, ние трябва да разширяваме нашите детски градини. Като в повечето населени места и в Устина е осезаем проблема с липсата на медицински кадри, които да заместят служителите в пенсионна възраст. Щастлива съм, че работя, но няма млади хора, които да искат тази професия. Аз съм вече на възраст, работя 48 години. Разкриването на детска кухня в селото е друг проблем, който майките се надяват да намери своето решение, тъй като най-близките пунктове са в съседните общини Кричим и Перущица. Пловдив, контролът за нарушение по пътищата се затяга. Пътната полиция в града вече ползва записите от общинските камери, монтирани на ключови кръстовища и булеварди. Имайте го предвид, ако шофирате из Пловдив. Колегата Николай Решинов е в общинското предприятие за организация и контрол на транспорта. Там на огромна видеостена тече денонощно наблюдение. Ники, Big Brother ли ще бъдеш сега? Ще ни показваш какво се случва в Пловдив? Ами да, Мариана, може би ще влезе и аз поне за малко в ролята или в шапката на Big Brother, за да ти покажа тук тази огромна видеостена, в която така доста хора са ангажирани да дебнат, да използвам такъв жаргон денонощно, за това да няма нарушители, да бъде облегчен трафикът на Пловдив. Иначе картината към този час можем да ви покажем на големите кръстовища в центъра на града. Разбира се, час пик и започва да се усилва и да бъде натоварено движението. Няма как да не е иначе. Но буквално малко преди нашето включване, тук използвам и от лексиката на шофьорите, беше направена една снимка, знаеш, като минаваме през камери и казват, внимавай, сложи си тук колана сега да не ни снимат. Е, ние успяхме да заснемем. Някой господин Тодор Чонов, заместник кмет на община Пловдив, ще ни каже, преди да си говорим надълго и на широко за камерите и мерките, какво нарушения сме заснели тук? Ами, колегите, добър ден. Колегите често стават свидетели на подобен тип нарушения. Виждате знака забранено спиране. Водач е спрял в бус лентата, точно на спирката от масовия градски транспорт, което е абсолютно фрапиращо нарушение, което води до забавяне на автобусите от градския транспорт
и принуждавайки ги да спират на отдалечено място от самата спирка. И после хората казват, рейсовете закъсняват. Господин Чонов, модерно звено се намираме. Ники. С колко камери разполагате? Имаме въпрос преди това само, от Мариана. Само да ми каже заместник мета, какво ще му се случи на този шофьор, който е спрял на спирката там или бус-лентата? Какви ще са последствията? Акт ли? Честитка по пощата? И има ли давност това наказание? Доколкото той е компетентен, разбира се. Може би този не... въпрос е по-компетентен да отговори следващия наш събеседник, господин Ботю Гергинов от Пътна полиция. Господин Гергинов, какво е нарушението, по-скоро санкцията за такъв тип нарушение? Всеки един от материалите, случаят и този, който ще ни бъде предоставен от Център за управление към община Пловдив, ще бъде разгледан внимателно. Образува се преписка, установява се собственикът на автомобила, както и конкретното нарушение. Следва да бъде прецизирано конкретното нарушение. В случая виждаме поне два броя нарушения. Това е паркиране в зоната на автобусна спирка, Без все още да бъда така изчерпателен, виждам и близост до пешеходен преход, пешеходна пътека, включително и неспазване на вертикална сигнализация, това са пътни знаци. Нека на този етап да прегледаме материала, да прецизираме и тогава всяко едно от тези нарушения, които констатираме благодарение на предоставения материал от Център за управление на трафик към община Пловдив, ще бъде насочено към собственикът, оттам посоченото от него лице, което е управлявало или случая, което е паркирало в зоната на автобусната спирка, също ще бъдат предприети мерки към него. Веригата е такава, Мариана, както разбираш, тук от общинското предприятие операторите гледат, заснемат и изпращат на полицията. Така ли е, господин Чонов? Да, точно така. Тук се намираме в Центъра за управление на трафика към община Пловдив. На 24 ключови кръстовища имаме разположени модерни камери за видеонаблюдение. И както казах преди малко, ежедневно колегите, работещи в центъра, стават свидетели на изключително груби нарушения на правилата за движение по пътищата. След работна среща с областната дирекция на МВР, взехме решение файловите да бъдат изпращани по съответния ред на пътна полиция, където, както каза колегата, да бъде вземано съответното отношение. Тези файлове, които изпращаме, съдържат както видео и снимка, така и точното место на извършване на нарушението, времето и датите. Какво ви споделят вашите колеги? Чести ли са тези нарушения и какъв обем от данни изпращате към полицията? Изключително чести са нарушенията. Вие сами може да си обидите на екраните. Най-вече неправилно спиране, паркиране, говорене по телефона по време на движение, неползване на обезопасителен колан, неправилно паркиране. Това са основно нарушенията, които виждаме. Не знам дали нашите зрители успяват да видят, но резолюцията на камерите на места е такава, че дори на по-близките снимки, като се вгледаш кадри, можеш да видиш дали шофьора в момента отговаря на актуалната ситуация и си е сложил маската. Господин Гергинов, отново към вас. Как оценявате тази така активна роля на общината и какво всъщност се случва? Вие казахте, прави се щателен оглед, проверка. Можем ли вече да говорим за някакви нарушения, някакви проверки, които сте образували на базата на данни от тук? Как оценявам? Аз като държавен служител съм длъжен да изпълна своите задължения и да оправдаем очакването на обществото. Относно конкретният въпрос, да, образувани са вече стотици проверки, благодарение на предоставеният снимков и файлов материал от страна на община Пловдив. Най-важно, което трябва да посочим, е, че независимо от това кога и къде, трябва още да фигурира и съответното място, както и извършителят, т.е. собственикът, първоначалните данни, които установяваме. От образуваната преписка, следствие на свидетелските показания на очевидецът, на свидетелят, се съставя акт за установяване на административно нарушение по закон за движение по пътищата и следват процедурите. Нека да не забравяме обаче, че тези камери могат да допринесат не само за създаването на една по-добра организация на движението, не само за управление на трафика. Те могат да осигурят и безопасно движението на всички участници в движението, включително и пешеходците. Защото само през вчерашния ден, извън материалът, който ни е предоставен от община Пловдив ежедневно, стотици
клипове и снимки. Само през вчерашния ден, в рамките на 5 часа, ние успяхме в рамките на акция пешеходец, разпоредена от Главна дирекция Национална полиция, но извършена от областна дирекция на МВР Пловдив, 68 пешеходеца и забележете 396 нарушения, констатирани с камери. Отделно от неспазване на пътните знаци, вертикалната хоризонталната маркировка, вертикалната сигнализация. Тоест говорим наистина за един контрол, за една превенция, благодарение на материалът, който ни е предоставен и съвместните усилия с община Пловдив. И още нещо да кажем, че операторите тук, които осъществяват видеонаблюдението, те своего рода са и свидетели, регистратори, нещо, което в последващите действия на органите на реда е изключително улесняващо за обосновката на обстоятелствата. Нали така? Разбира се, както и всеки един материал с особено внимание и незабавно, подчертавам, включително и средствата за масово осведомяване, се разглежда. И ако отговаря на определените изисквания и условия, незабавно се пристъпва към обработване на този материал, установяване на нарушителя, оттам и по най-бързият начин вземане на съответното нарушение по закона за движение по пътищата. Добре, много ви благодаря. Ами това е, Мариана, да покажем още веднъж на нашите зрители, че ако са решили да бързат с прибирането, да спират на автобусни спирки, да карат без колани, има кой да ги снима, да ги наблюдава и да ги изпрати като снимка, като видеоклипа на полицията. Разбираш, че институциите се модернизират, така както ние го правим с социалните мрежи и купищата групи. И остава да се надяваме, че след като бъдат снимани, надлежно прошнуровани и поставени в папки тези снимки, нарушителите биват наказвани, биват глобявани и наказанието им не отпада по давност. Това също е важно. Ето какво остава да видите до края на предаването. Нощта на прилепите в Благоевград. Да си припомним с какво са уникални тези бозайници. Среща с столетницата Димитра Денева. Колко е голям смилянския боб и има ли място в книгата за рекорди на Гинес? Сменяме рязко посоката и настроението. Днес единственият действащ скален манастир в България, Басарабовският, има празник. Обителта носи името на свети Димитър Басарабовски. Скромен монах живял по тези места. Много чудеса свидетелстват за светостта му при живе и съответно след неговата смърт чрез мощите му. Вероятно малцина знаят, че той е покровител на румънската столица Букурещ. Наживо от манастира включваме Роман Сушков. Здравей, Романе! Сигурно е много вълнуващо да си в скален манастир. Никога не съм била. Сподели какво е усещането. Привет, Мариана! Ние сме на площадката пред скалната църква Свети Димитър Басарбовски. Това, че никога не си била тук, е наистина загуба и аз ти препоръчвам да посетиш това магическо място. В момента върви службата, вечерната служба, която извършват брат Василий и отец Атанас. Нашия оператор ви показва това наистина уникално място. Това е единствената действаща скална църква на България. Няма точни данни кога е издълбана тя, тази ниша в скалите, но със сигурност от векове се използва като светилище. Със сигурност е храм от 17 век, когато си отишъл от този свят свети Димитър Басарбовски. Освен църква, действащ храм, трябва да кажем, че това е и паметник на културата от национално значение. А пък сега нашия оператор Дидо Маринов ще опита да покаже какви прелести се виждат от тази височина. Малко тъмно е, но мястото е красиво по всяко време. Искам да ви кажа, че ето тук горе, над главата ми, Дидо след малко ще го покаже, е текъл и мед, защото в тази горна ниша, точно над мене тук, има пчели. Не знам дали тази година са били, но наистина е изключително интересно място. А сега за свети Димитър Басарбовски и за манастира ще говорим с отец Алеко. Честит празник, честит празник, отче. Празник на всички зрители на БНТ1. Разкажете накратко за мястото. Поречето на Русенски лом е известно, че още от възстановяването на Второто българско царство е станало
привлекателно и притегателно място за хората, които са искали да живеят осъмотен монашки живот. Както знаем, по тези места много преди Второто българско царство са имали хора, които са идвали да търсят този подвиг, но тук началото на българското монашество по поречието било поставено от Йоаким I, Трънския патриарх, който след като се подвизавал дълго време в Света гора, заедно със свои трима ученици, идва и се заселва около селата Красен, заедно с тях издълбава скална църква, по-късно вече със съдействието и на цар Иван Асен II, който дава много дарове, успява да построи манастир и така да се разшири възможността за монашкия живот по тези скални. Две думи за свети Димитър Басарбовски. Голям е неговия подвиг и наистина много чудеса съпътстват и продължават след неговата смърт. Рома, не мога ли да те помоля камерата да направи така една панорама и да видим какво се случва около вас? От успението на свети Димитър Басарбовски, който, както се казва в негото житие, е бил човек обикновен, който е пасял стадата на селените наоколо и практически се е отдавал единствено на своята любов към Бога, като го слави по цял ден. Ето сега даже виждаме, продължават да идват хората. Тък му мислех да ви попитам, намаля ли потока от хора? Истинско стълпотворение от румънци, от румънски поклонници. Потока не е секнал в никакъв случай. Днес имахме света божествена литургия, която беше отслужена от дядо Нум, русенския митрополит. За радост дойдоха както и румънски поклонници, така и български поклонници, тъй като вече започва все повече и повече нашия народ да разбира за великото дело, което самия свети Димитър е извършил през своя земен живот и след своята прослава. Така, утре е пак празник, готвите се. Както обичайно, всеки дневно си извършваме богослужението. Утре е Света Параскева и същевременно вечерната служба, която е за следващия ден. Как върви живота в манастира? Така ви представяме като единствения действа скален манастир на България. Колко са ни силите, стараем се да подражаваме на тези, които са го прославили. Защото ако ние не следваме техния подвиг, естествено в силите, които ние имаме в нашето съвремие, безсмислено ще бъде изобщо да бъдем тук. Защо? Не, да благодарим и да споменем и тези, които направиха и новото крило на манастира и чудесна, великолепна църква с карарски мрамор в двора на манастира. Тя от 2005 година. 16-та, осветена е 2016 година. 2016-та е осветиха. Да. Днес беше голям празник там. Да. Както споменах, днеска беше съборната литургия в него храм. Дойдоха както румънски поклонници, така и български поклонници. Не се оплашиха толкова. Ние видяхме поне два автобуса, които идваха насам с румънски поклонници, но преди наистина десетки, те нашите зрители, предполагам, че виждат кадрите, които ние подготвихме от днес и от преди една-две години. Има разлика, но наистина почитта на румънците е голяма. Наистина в едно изречение, защо Букурещ, защо Румъния? Забравихме, трябва да го споменем. Най-важното, което трябва да се знае, че след прославата на св. Димитър Басарбовски през 1774 година, в една от руско-турските войни, генерал Салтиков, който освобождава района тука, влиза в селската църква в Басарбово и намира опожарена. Единствено тялото на св. Димитър е непокътнато. Той решава да го вземе за Русия. Но когато се връщат през Румъния, там има пандемия от чума, нали, подобно нашите дни, само че в по-страшни размери. Тогава самите християни помолват генерала да оставим мощите, за да направят молебен към светеца, тъй като християнина знае, че след като Бог е прославил някого, той слуша неговите молитви. Всички се молят и веднага чумата изчезва. И от тогава, вече толкова столетия, свети Димитър е в мощите. Свети Димитър за мен и да, Димитър. Добре, трябва да кажем, че те са все още в Букурещ, но тук има великолепна икона, голяма икона, подарена от Букурешката патриаршия. Да, и имаме още една, която е и от блаженно починалия патриарх Теотис, от който има и частица от мощите на свети Димитър.
Така, отец Елеко, игумен на Басарбовския манастир. На 7-8 км от град Русе това магическо място. Ако не сте идвали тук, непременно елате, ще ви зареди с енергия, ще ви потопи в един друг свят. Чудно място, наистина, Ромен, и ти благодаря, че пренесе цялата атмосфера за всички нас, зрителите в този момент, защото и аз съм зрител. Жалко обаче, че в момента не може да стане, ако искаме да дойдем, тъй като Русе влезе вече и областта влезе в така наречената червена зона, т.е. интензивно се разпространява заразата с коронавирус. Пази се и ти, и екипът ни. Още веднъж ти благодаря. Това, че живеем в условията на пандемия, обаче не ни прави инертни, неактивни и не ни кара да останем вкъщи и да бездействаме. Близо 3 тона отпадъци бяха събрани от тревните площи към природен парк Златни пясъци. Неодавна ви показахме как терените там са превърнати в незаконни сметища, а до тях се стига само с високо проходима техника, което съответно сериозно затрудняваше почистването. Въпреки това, доброволци и неправителствени организации от Варна проведоха акция за почистване. Чисто ли е навсякъде вече? Има ли шанс традицията, в кавички, хората да си изхвърлят буклука на тези места да бъде заличена? Включваме Даниела Цекова. Здравей, Дани! Много тъмно. Здравей, Мариана, на теб и на нашите зрители. Разбрах, че ти се ходи в Басарбовския манастир. Може би ще ти си идва и тук, но след няколко месеца, когато наистина бъде изчистено. Какво всъщност можем да кажем? Бунищата са скрити в горите, не само в горите, има и под вода. Това, което показахме преди десетина дни, беше наистина перчамлията Ладжа манастир. Днес, например, видяхме и още едно такова сметище, което се намира в близост до телевизионната кула над Виница. Тези места наистина са трудно достъпни, но пък доброволците не се отказват. Сега какво е направено до момента, ще разберем от Дарина Иванова от клуб Приятели на морето и от Мирослав Тодоров. Здравейте! Много тежка задача е това да се ходи след хората, които оставят своите отпадъци. Много ми хареса, Дарина, това, което вие казахте, че катерачите, където сте ги видяли, така остават след себе си, все едно не е стъпал човешки крак. Не трябва ли всички да правим точно това? Това е нашата надежда, че всяка година, когато провеждаме поредната си кампания, ще намираме все по-чисти местата, където отиваме. Но, съжаление, този заразителен пример, който видях наскоро в прохода Врацата, не е пример, който мога да посоча тук във Варна, край Варна. Преди да отида към Мирослав да го питам как, докъде стигнаха събирането на тези отпадъци, където ходихме заедно с него, кажете какво направиха клуб Приятели на морето за почистване на плаж Романтика? Това беше една кампания, която ни проведахме в началото на месеца. Тогава 3 плавателни съда с 35 доброволеца от море и от към брега. Почистихме труднодостъпния плаж Романтика и установихме, че всъщност всичко, което ние изхвърляме, рано или късно, то стига до морето, от морето отново на брега. И там събрахме около 300 кг само пластмасови отпадъци, които изнесахме с лодки и изхвърлихме като отпадък. За съжаление. Защо те не могат да бъдат рециклирани? Тази пластмаса твърде дълго е била във водата и те са доста замърсена, което означава, че не може да бъде рециклирана. Затова просто я изхвърлихме. Естествено, в местата за изхвърлени отпадъци. Около 35 човека, казахте, са участвали в тази акция доброволци. Мирослава е при вас, пък имаше на 24-ти 18 доброволци. Какво успяхте да свършите? Колко тона отпадъци от перчамлията и само от наталаджата ли събирахте? Здравейте. Около 18, да, плюс хората, които бяха с камионите като партниращи организации. Значи, близо 20 човека се включихме като акция. 9 ремаркета с точност и едно голям огромен чувал пълен с пластмасови отпадъци, а останалите ремаркета бяха с смесен отпадък и, както каза Дарина, имахме 2 големи ремаркета туристически с смесен пластмасов отпадък, който голяма част от него също не става за рециклиране. Останалата част просто изхвърлихме на местата, където се извозват общия отпадък на града.
Имате съдействие от общината и от ловните дружинки, нали така? Имаме съдействие от община Варна и фирма, която е обслужва община Варна, въпреки това, че бяхме в района на община Аксаково. Ловните дружинки по-скоро бяха на лов в него, по него време, но бяхме с партньорство с Горския, който е местния, и те са отворени като цяло за бъдещи инициативи и акции. Като казваме за бъдещи инициативи и акции, кажете ни, Дарина, какво предстои на 30 и 31-ви? Както вече е ставало въпрос преди това, ние работим по една програма «Място България» и сме планирали в рамките на тази програма до края на месеца още две събития. Едното е на 30-ти, когато ще бъде открито фотоизложбата «Морето не е за една ваканция». И нека да кажем за 31-ви. А на 31-ви ще се проведе ежегодната ни акция за почистване на плажове извън Варна. Този път ще бъде на Черноморец. Обикновено там присъстват около 80 до 100 доброволеца от няколко неправителствени организации. Това е по случай Международния ден на Черноморе, нали така? Благодаря ви. Виждате, акциите следват една след друга. Разбира се, тя имат повече възпитателен характер. Очакваме всички, които искат да помогнат, да го направят на 31 октомври от плаж Черноморец. Разбира се, че има възпитателен характер, Дани. За съжаление, няма как тези, които милеят за природата, за морето и за плажовете, да съберат всички боклуци на онези, които се изсипват от всякъде и изсипват всичките си боклуци. Но важното е, че говорим за това. Тъмно е наистина при теб и така ще бъде от тук нататък, поне до ранна пролет. Важното е обаче, че виждахме хубавите светли кадри от самото почистване. Още веднъж благодаря ти за това включване и продължаваме да следим този тип акции. Защото човека, който е истински съвестен и има отношение към природата, уважение към себе си и към себеподобните си, когато отива на пикник в гората, в планината или на някоя поляна, с тарелките с пържоли и с пластмасовите бутилки пълни с бира и с безалкохолни, се връща не с празни ръце, а се връща с буклука, след като е изял и е изпил онова, което е занесъл. Така. Прилепете се сред най-интересните и мистични животни на Земята. Знаете, защитени бозайници са. Регионалният исторически музей в Благоевград отбелязва Международната нощ на прилепите. Партнират му Българска фондация Биоразнообразие и Сдружение Зелени Балкани. А Деси Малинова ще ни разкаже повече за прилепите директно от музея в Благоевград. Прилепите са изключително важни за цялата екосистема. Знаете ли, че в България има 33 вида от общо 35, които се намират в Европа? А всъщност, защо са толкова важни за цялата екосистема, ще ни разкаже сега Тония Маринова. Здравейте! Здравейте! Битува едно такова леко мнение или уплах, че тези малки същества по един или друг начин плашат или са вредни. А всъщност, напротив, така ли? Да, те не са вредни, те са изключително полезни и важни за всяка една екосистема. А може би това е наложено назад във времето, защото хората малко са познавали прилепите, тъй като те са активни предимно през нощта. И колкото по-малко се знае, толкова повече суеверия има. Точно за това и организирате тези лекции и беседи с деца от Благоевградските училища. Какво включва тази беседа? Ами, тази беседа включва точно това да запознаеме децата с прилепите, знаейки повече за тях, да разберат защо са полезни, защо са важни. Всички прилепи, както казахте ви, 33 в България, са насекомоядни и наистина изяждат огромни количества насекоми. Ако не го правят те, наистина ще настъпи една инвазия на насекоми. Първо на нас няма да ни е приятно, след това всички култури от селското стопанство ще бъдат нападнати от насекомите и ние ще останем гладни. Затова е по-добре прилепите да не остават гладни, за да има насекоми, да има те с какво да се хранят, за да има и ние с какво да се храним. А защо са застрашени в днешно време? Кои са най-големите заплахи за тях? Ами, големите заплахи за тях са, по принцип, местообитанията на прилепите са различни. Имаме прилепи в горите, прилепи в пещерите, прилепи се срещат също и в населените места.
в фугите на блоковете. Сега при санирането, за съжаление, много често се случва така, че прилепи бяха на много места зазидани в самите фуги на блоковете. Масово се изсичат стари гори, които наистина са ключово место обитание за прилепите. Прилепите в пещерите също са обезпокоявани, затова е важно да познаваме техния живот, за да знаем как можем да ги опазим, кога и ние да сме активни, така че да ни пречим на тях. А какво научиха децата днес за прилепите? Сега ще разберем. Здравейте, деца! Здравейте! Какво изрязвате? Прилепи. Прилепи, къде ще ги закачите после? В ливчетата. А, добре, ще си ги гледате. Какво научихте днес за прилепите? Защо трябва да ги пазим? Защото те ни помагат, защото ядат насекомите и така не може насекомите да изядат реколтата ни. Да не изядат реколтата, благодаря ти. И вие си правите такива моливчета, нали? Да. Я помахайте с крилца. Чудесно. Дечица, вие направихте ли си? Да. Да. Колко насекоми може да изяде един прилеп? Научихте ли днес? 1000. Хиляда на... За час. За ден. За час. А за ден колко може? 3000. Значи трябва да ги пазим. Така ли? А къде живеят те? В пещерите. Или в горите. Или в града. Или в къщите. И там трябва да ги пазим. Да. Благодаря ти. Децата имат възможност да разгледат и тази изложба, за да видят част от тези видове, които се срещат в България и в Европа. А знаете ли, че женската ражда само едно малко, което означава, че популацията намалява. Затова и трябва да се пазят, както трябва да се пазят и горите, и старите дървета, където се крият. А всъщност те виждат не само с очите, а и с ушите си. Аз това не го знаех, днес го разбрах. Но едно е сигурно, което разбрах. Прилепите са част от екосистемата на цялата Вселена, на цялата природа и трябва да се пази това екоразнообразие. Благодарим на Деси Малинова. Ето ни отново. Тук сме, България в 60 минути продължава. С среща с столетницата Димитра Денева от русенското село Табачка. Не знае дали го произнасям правилно, но извинявайте, ако бъркам. Екипът ни в Русе беше поканен на гости за рождение и ден, който естествено се превърна в малък празник за жителите на цялото село. Днес ви водим в русенското село Табачка, тайно скрито място по поречието на Алом. Сега сме поканени на рожден ден на жена от селото, която навършва днес 100 години. Какво може и кабел от селото да ми направиш така? Влизаме в селото, обгърнато в мъгла и вече се усеща суматоха. В центъра ни посреща кметският наместник и ни води в дома на юбилярката. Честит рожден ден! Как доживяхте до тази възраст? Дай Боже всеки му! Ами добре бе! Не съм болезвала цял живот. Работила съм до последно. Добре съм. За сега. Внуци имате ли, внуци? Моля? Внуци имате ли, внуци имате ли? Имам, бе. Имам. Колко внуци? 4 внучки и 6 правнучки. Да, 2 дъщери и толкова. Да са ви живи и здрави. Да им се радвате по-дълго време. Края съм вече, бе. 100 години стигат. Не е така, да сте жива и здрава. Че за сега съм добре. Работила съм, бе, работила съм, не съм спирала деца, за на полето, по деревтики за сето, до край. Не съм отсъствала, не съм боледувала,
болести не знам, на млади години не съм боледувала. Уважаема госпожо Денева, поднасяме своите най-сърдечни поздравления по повод 100 годишния ви юбилей. Малко са тези, които имат възможността да преминат през изпитанията на цял един век. Радостни сме, че имаме възможността да изразим почитта си към човек с толкова богат жизнен опит. Честит празник от жителите на село Табачка, община Иваново. Жива и здрава, дълги години. А в рода ви има ли други дълголетници? Да, сестра и на майка ми живя до 104 години. Как си го обяснявате? Дали е ген? Има и ген. Според мен има си и ген, но има... Тя се е хранила с каквото си произведат. Домашно, мляко, сирене. И не е никога прекалявала. Кажи на майка си Димитро, да не ражда друго, че докато те, да не гори друго сърце като мен. Браво! Честит рожден ден и от нас. И от тази вкусна празнична трапеза отиваме към друга трапеза, на която властва бобът. Бобът е традиционно българско ястие. Малко хора не го обичат. Но сега ще стане дума за специален боб. Боб, който вирее само по горното поречие на река Арда. Известният смилянски фасул. Кореспондентът ни в Смолян, Величка Петкова, ни отвежда в Смилян, за да ни покаже как се произвежда фасула и какво може да се направи от него. Величка успя да ни включи и в процеса в кандидатстването за рекорд на Гинес. Здравейте! Ние се намираме в родопското село Смилян, известно като родното място на смилянския фасул. Вече е есен, реколтата е прибрана и в момента се прибира самия фасул. Той трябва да се свали от коловете. Виждате това действие, което извършва зад мен един жител на Смилян. Вече можем да покажем с камерата как се сваля фасула от коловете. Трябва да кажа, че смилянския фасул е известен с това, че не расте на земята, а задължително трябва да има едни дълги колове, на които самото растение се увива. Това е изключително характерно точно за този вид фасул, който се произвежда по горното поречие на река Арда. Счита се, че фасулът се отглежда тук от близо 200 години, 200-240 години, като факта на неговата регистрация като запазено наименование и регистрация на географски район на производството е от 2007 година с валидност по българското патентно законодателство до 2024. Какво ще правите сега, след като свалихте фасула от коловете? Този фасул е изсъхнал на самите колове, затова не е необходимо, когато е зелен, т.е. листната маса е зелена, обикновено въжената маса с шушулките се растила на тънко и се оставя на слънце да изсъхне, за да стане шушулката чуплива. След което ето с тази трирога вила ще извърша действието изчукване. Изчукване, което всъщност представлява удрене по въжената маса и шушулките, за да се отдели зърното. След което се дърпа въжената. Да изчукаме фасула. Да. Вече можем да видим отделените зърна или я преметни. Ето, мога да ви покажа. Това вече са отделените зърна на смилянския фасул. Това е дребния смилянски фасул, който се ражда тук. Той е изключително вкусен, а тук вирее и един много едър фасул, така наречената фасулевица. Използвахме магията на телевизията и вече се намираме в музея на смилянския фасул. Той е разположен на втория етаж в сградата на читалището в Смилян. Вече мога да ви покажа и как изглежда едрият смилянски фасул, фасулевицата. Той е наистина едър, виждате зърната.
От него се приготвят много вкусни гозби, освен фасул чорба, тук в Смилян приготвят и много други ястия. Тук в музея има интересна етнографска сбирка, но другото, което е интересно, е едно голямо пано, което виждате зад гърба ми. И сега с секретаря на читалището Илия Годев ще ви разкажем защо е интересно това пано. С него вие кандидатствате за рекорд за Гинес. Така ли е? Така е. Всъщност това място е създадено 2 години, след като селото започва да организира първия празник на Смилянския фасул през 2003 година. 2005 година отваря врати етнографската сбирка, а една година по-късно дадахме старт на начинанието, което виждате зад мен. Това е паното за Гинес, за най-голямо пано и изработено от най-голям брой уникални участници, включили се в неговата направа. Факт е, че всъщност какво означава това? Всяка половинка зранце е залепена от различен човек. Към днешна дата, от април месец 2006 година до днес, са се включили 223 човека. А какво изобразява самото пано? Паното изобразява неща, които са били характерни за традиционните поминъци до 50-те години на миналия век. Ще ми позволите да се оттегля. В средата виждате чанове, контурно, няколко един в друг, защото районът, наистина до 50-те години на миналия век, е традиционно скотовъден и то древно скотовъдство в овцевъдство. В средата на паното, горе, часовниковата кула, виждате в страни долу това колело, което е свързано с номадската традиция, свързана с овцевъдство. Сега, ние можем ли да се включим в този рекорд? Разбира се, че можете, само че вече сме в, както се казва, звездната част. Т.е. в момента изработваме нощно небе. Това е останало от паното. Така че лепенето на т.е. участието в рекорда се комбинира с упражнения по катерене и разтягане. Ще направим това упражнение. От името на нашето предаване България в 60 минути ще залепим едно бобено зърно, за да се включим в този рекорд. Кандидатстване за рекорд за Гинес. Ето така, вече участваме в кандидатстването за рекорд на Гинес за най-голям брой уникални участници. Ние от предаването България в 60 минути. Величка, благодаря ти. Ти си нашият герой. И така, това бяха днешните 60 минути от България. Пишете ни по всякакви въпроси във Facebook страницата ни и на имейла. 60 минути БНТ е написано на латиница с лято маймунка gmail.com. Хубава вечер!